Сега за случващото се в северната ни съседка ще разговаряме с Георги Василски, дългогодишен кореспондент на Националното радио в Букурещ. Здравейте, господин Василски. Добър вечер. Според вас, как ще приключи тази политическа криза в Румъния и задълбочава ли се или върви към развръзка? В обозримо бъдеще те няма да приключи, поне до изборите са, такова ще им до парламентарните избори в есента, където, ако се запази сегашната конфигурация от управляващото мнозинство, тя ще се задълбочи още повече. Естествено, има някакви податки, че евентуално това мнозинство, което е доста крехко и доста така хаотично събрано от най-десния до най-левия спектър на румънския политически живот, може да се разбие до тогава и то се разбие благодарение на неуспелия, поне така се приема от общественото мнение, референдум за сваляне на президента Басеско. А защо всъщност вътрешният министър подаде оставка? Неговият мотив е, че му оказа натиск във връзка с организирането на референдума. Да, разбира се, това е първия план. Той се представя като достоен мъж, но има и втори план. Това е един от най-вероятните кандидати за уванкантяващото се, поне според румънските наблюдатели, място на ръководителя, сегашен премиер, ръководител на социал-демократите Понта. Понта се приема, че е изпуснал политическия си шанс с назначаването на този референдум, който знаете, че продължава още да бъде доста дискусионен. Всъщност грешен се оказа този политически ход. Разбира се, това е малко и даже емоционален ход. Понта е един млад политик, който се опита много бързо да наложи себе си, не успя. Дори управителят на Румънската централна банка призова да се стабилизира държавата, защото вреди от една страна националната валута, има опасност от по-висока инфлация, по-скъпи излизат на румънското правителство заемите, създава проблеми с преговорите с МВФ и така нататък. Какви други последствия има, може да има тази ситуация за Румъния? Самият управител на банката се приема като най-стабилното лице, не само в економическия, а в стопанския живот на Румъния. И неговите съвети се приемат безрезервно и от двете страни на политическия спектър. Аз лично не съм съгласен много с това, защото знам какви му затежнението, но в случая той е прав. Тази политическа нестабилност, която доведе най-напред до понижаване стойността на румънската валута, доведе и до изгонване на някой от инвеститорите, то става просто стратегически инвеститор, или от очакваните инвеститори основно в областта на енергетиката. Там Румъния има проблеми не толкова с сегашните енергийни мощности, а колкото с възможностите те да станат, поне така бяха заявени техните цели, енергиен център, почти не само почти на южно, не само на югоизточна, а може би и на част от Централна Европа. До кога според вас така ще отекват тези ефекти върху икономиката от тази политическа криза? Лошото е, че Румъния в момента не е готова с бюджетните си представи за периода 2014-2020 година. Това е свързано с бюджетирането на средствата, които ще дойдат от Европейския съюз, евентуално субсидиите от Европейския съюз. Така че тази несигурност в румънската икономика в момента ще се отрази поне в близките 5-6 години. А какво ще се случи с Траян Басеско според вас? Както чухме от материала, връщането в президентството на Басеско в момента не му е приоритет, поне така той казва. И през септември Конституционния съд ще се произнесе за валидността на референдума, в който се включиха всъщност по-малко от 50% от гражданите на Румъния, които имат право на глас. Но възможно ли законово той да се върне на президентския пост, след като вече... Самият Басеско говори така, известно изявленията имат също две страни. Самият Басеско много иска да се върне основно в президентския дворец, защото това е негова лична кауза. Да не говорим, че той ако не се върне, ще падне под ударите на други закони и така нататък. Защото върху него ще бъдат възбудени дела за продажба на румънския флот, за евентуално ще му се припишат фалшификация на избори, където нещата още не са много ясни. А от друга страна, Конституционният съд ще даде само препоръка. Защото Конституционният съд излезе с едно така не много официално обявявано решение, че парламентът в последна дума по валидализация на този референдум ще има румънския парламент, в който все още сегашното управляващо мнозинство, което организира референдума, има мнозинство. Така че Конституционният съд ще даде тази препоръка, но аз допускам, че парламента, въпреки сегашната конфигурация, ще се съобрази с естествено решението на съда. Аз лично смятам, че референдума ще е невалиден. А цялата тази ситуация в Румъния ще окаже ли някакво влияние върху имиджа на България? Да не забравяме, че в повечето случаи европейските институции ни оценяват в пакет.
Точно сега така. За първ път ни разделиха. Но... Еми, ние с Румъния имаме реално Шенген, общо Дунавската стратегия и инфраструктурните проекти, особено в транспорта. Отделно самата Румъния е втория ни по значимост и по обем икономически партньор в Евросъюза. 3 милиарда и половина евро миналата година. Така че не само имиджа, нищо смятаме, че ще търпим икономически загуби.